Сега ще ви покажа как реших един проблем преди няколко дни. Късно вечерта ме хвана навънка. Добре, че го усетих. Гледайте, ще е интересно. Гледай сега какво става. Гледай сега какво става, фонтана гледай. Само да кажа, че изолира банда беше временно решение, за да мога да се пребра до вкъщи и да го направя както трябва с новия маркуч. Гледайте.